Българската съкровищница е двоизично издание на български и английски язик, което ще ви разкрие изумителния пейзаж на страната, надиплена от десетки планини, диви животни и стотици видове светя, храсти и дървета. Където пускат корени и оцеляват само най-устойчивите. Това е луксозна енциклопедия с над 150 теми, сред които Кръстопът на цивилизации, Скални манастири, Корона от върхове, Първият европейски дом на човека, Траките в българските земи или Възраждане за нова слава на България от което ще разберете любопитни факти като тези, колко ключова е ролята на история словенобългарская в прехода на България от средновековие към просвещение. Кое е скромното тефтерче, намиращо се сред най-светите ценности, съхранявани в трезора на Българската народна банка или коя е най-старата европейска цивилизация. Българската съкровищница е енциклопедия, която ще ви накара да се потопите в изключителната история на нашия народ и не по-малко изключителната природа на родината ни, защото на това място се родила поразителна смес, дала живот на безчет съкровища и природни богатства.